Здравейте, приятели, днеска започваме една игра. Ще сложа овернове. Няма значение за ти, което стана. Знам, няма значение за това, което е станало. Ето, ура! Тъй. Благодаря. Шпешоки. Къде бях помпите? Не! О, не! О! Няма значение. Плюс 20, 30 такива. И бум! 1000 пари! Аз ставам богат! Yeah. Бате, кой ми още имам, бе? Стига. Батъл пас, нещо имам ли за взимане? Не. Yes! Ще отворим кредитко, хора. Искам нещо хубаво да ми спадне. Пожелайте ми късмет. О, 30. Добре, хубаво. Ай, почваме. Готов съм за война. Мамо! Чена. Арен, какво стана 20 секунди? Човек, аз нямам това оръжие. Мамо. Да, я ще направя малко такова. Няма значение. Имам помпа. Отивам с помпа. Умрях. Няма значение. Не означава, че съм загубил. Главата стреляй, бе. What's up, guy? You are dead. You are my dog. Ей, там ма удари. Ей, я ми изяш. Ау. Отивам след това. 3 FPS. Ау. 300 FPS. Я, оцели го. Нали? Бау! Ай, там ме стреля. Умрях! Хора, умрях! Не! Къде съм? Граната има! Няма значение. Да, се ще го нападна. Ау. Аре, откъде ме удари, бе? Вкусе ми... Да, той беше зад мене. Стига, бе, про Макс. FPS 0. Видяхте ли колко е ганевате? Умри! Умря! Слабак! Ау!
como que vida humanista. Agora primeiro se eu estou de primeiro noite. Opa. Ara ver. Ora. Ora. Ora.